Линията е един от 7-те елемента на изкуството. Смята се от мнозина за най-основния елемент. Най-очевидната употреба на линията е когато се използва, за да се дефинират краищата или границите на даден обект. Можем ясно да изразим формата на обекта чрез използване на линия. Очертанията са само началото, тъй като линията се използва и за да опише детайлите върху обекта. За да се създаде реалистична рисунка, трябва да се използват и други елементи на изкуството, като например стойността на линията или дали тя е тънка или дебела. Линиите, с които описваме даден обект, се наричат контурни линии или очертания. Тук на това място не се справих много добре и направих грешка, защото всички линии са еднакви по дебелина и това прави рисунката скучна. Като променяме качеството на линията, дали тя е дебела или тънка, създаваме рисунки, които са по-интересни и дават повече информация на зрителя. Линиите могат да бъдат във всякакви форми и размери и различни по тип. Тук на това място създадох подразбираща се линия чрез други елементи на изкуството, като форма и цвят. Не виждате самата линия, но знаете, че тя е там. Последвай ме, ако това ти беше интересно.